Скъпи приятели, навлязохме в 2026 година. Аз имам така написани параметрите за тази година в моя профил във Фейсбук, но нека кажа още някои допълнения, които да бъдат така за по-голяма яснота на всички, които се интересуват от астрологическа прогностика. 2026 година нумерологично е по знака на единицата, а астрологично е по знака на Слънцето. Това е една година, която бележи ново начало в много отношения. Дай Боже да е за добро и много неща ще се променят след приключващата 2025 година. В международен мащаб това може да бъде свързано с нова посока на развитие, нови политически правителства, нови граници на държавите даже, нови управления и в икономическо, и в политическо ниво. А в живота на всеки човек бележи ново начало в неговото личностно развитие и ако той самия е и в лична година единица, става вече двойно слънчево влияние и успехите ще бъдат, дето се казва, полетели в небесата. Сега в същото време аз искам да добавя, че много важно значение имат и транзитните домове, в които се намира даден човек, а те са валидни, както и нумерологичната лична година, от рождена дата до рождена дата, а само тази слънчева година, която касае 2026, я броим от 1 януари. Ако транзитните домове, водещ и вторичен в хороскопа на всеки човек са силни, тогава наистина можем да говорим за сериозна победа. Ако обаче са по-слаби, дори и в собствена начална лична година единица да бъде човек от своята рождена дата, успехите ще бъдат доста по-умерени и ще бъдат съпътствани с определени трудности. Тези неща, разбира се, не съм ги измислила аз. Прочела съм ги в литературата и особено в френската астрологическа систематика, която аз притежавам в превод, защото на много места различни хора говорят различни неща за перспективите, които ни очакват, но аз казвам най-общото, глобалното, което е неизменно, което е база, което не може да се промени и вече като врътнем и астрологическата карта, можем да говорим, разбира се, за още много подробности, коя планета къде се намира, но аз не навлизам в тези подробности. Друго, което искам да кажа е, че 2026 година, казахме, е година на огнения кон, а огнения кон в сравнение с всички останали коне в древнобудистката или китайската астрология е най-бурния, най-неуправляемия, най-експанзивния и в голяма степен и най-успешния благодарение на своята упоритост, докато другите коне, те са също не по-малко работливи, не по-малко устремни, но по-балансирани като характери, като поведение. Например, земния кон, металния кон, водния кон са, така да се каже, по-опитомени коне, докато огнения кон е голяма необуздана работа, но в крайна сметка, макар да си прави каквото си знае, той постига големи успехи. Сега не можем да кажем същото за огнения кон и в личен план, защото в личен план тези коне обичат да командорат, да налагат, да проверяват, да ревнуват и понякога стигат до садизъм, а това, както се досещате, проваля връзките. Значи за тях е една кротичка женица така, той казва да, и тя повтаря да, така може да стане. Но ако някоя жена с характер иска да съжителства с огнен кон, или една жена, която иска да отбележи свое интелектуално и интелигентно развитие, тази работа много трудно би станала, да кажа почти невъзможно.
И ако човек е в единица година, независимо от това дали е в година на огнен кон или не, това е една година много благоприятстваща и нова връзка. Същото се отнася и за огнените коне в рамките на Слънчевата лична година 1. Те със сигурност ще полетят в нова посока и имат реалния шанс да постигнат много успехи. Тъй като Слънчевата година единица, съчетана с темперамента на огнения кон, се получава нещо много силно, много влиятелно, много устремно в живота им и се постигат наистина големи победи. Но все пак ще кажа, огнения кон, да повторя, аз го казах вече, трябва да внимава много в личните връзки и да не се сърди, защо му се провалят, тъй като времената са вече такива в 21 век, че трябва да си мерим приказките, отношенията, какво говорим, какво правим, как се отнасяме с човека до нас, за да може да се получи нещо хармонично в една връзка. Иначе с командорен и настъпателност вече не става и никой не обича това положение. Така общо взето, приятели, пак ще кажа, не навлизам в подробности. Примерно в тази периодика какво ще се случи или в този месец какво ще се случи. За всичко това има обяснено в интернет, така пространно как стоят нещата, но това, което е в основата, не може да се промени. Нито характеристиката на огнения кон може да се промени, нито основната характеристика на Слънчевата нумерологична година 1 може да се промени. Така че, дето се казва, това е основата. Оттам нататък всеки му здраве, късмет и успехи.